Добър ден на всички! Искам да започна серия видео с жонглиране на пудовки и постепенно надграждане. Днес ще разберем основа, това мах, свинг на пудовка. Това е основа, от която трябва да започваме в жонглиране. Тук най-важно, защото има различни варианти на свингови, но точно в базови жонглиране трябва да научим свинг, да изпълняваме до една линия с рамена. Сега ще демонстрирам. Това не е трудно упражнение, просто после ще покажа грешки. Какви грешки? Цяла сила наша идва от разгъване на кръста и от таза, а не от клек. Не трябва да клякаме, защото сме губим сила и инерция и ползваме само сила на ръце. Цяла инерция идва от разгъване на колена и разгъване на таза. Моите ръце, точно как въжета, не правят нищо. Това първо видео, първо какво трябва да научите, свинг до една линия с рамена. Чао и до другия път!